Тази SNG Smart започнаха постепенно да обновяват моделите си. Докато CRS1, Simba SX1 и Guru G1 са разположени във високия клас, то в това видео ще разгледаме смартфон, предназначен за по-бюджетния клас, който има с какво да впечатли и най-вероятно ще се превърне в най-доброто предложение за парите си. Става дума за G Smart Roma R2, който наследява Rio R1. Докато при някои предишни модели G-Smart търпяха критики заради дизайн, заимстван от HTC, то при Roma R2 със сигурност можем да кажем, че няма такова нещо. Смартфонът изглежда много добре, като изработката му също е на добро ниво. Под 4-инчовият екран са разположени трите сензорни бутона за работа с операционната система, а под тях е разположен надпис G-Smart, който е леко скосен. В интерес на истината, ако погледнем Roma R2 в профил, можем да видим, че отпред и отзад, горни и долния край са леко скостени, което допринася за елегантния външен вид и комфортното използване с една ръка. През последните месеци масово започнаха да се налагат смартфони с по-големи екрани, като най-честия среща на размер е около 5 инча. След множеството големи модели, които ни минаха през ръцете, Roma R2 ни е много удобен за ползване с една ръка. Това се дължи на 4-инчовия екран, откъдето идват малките физически размери и теглото 125 грама заедно с батерията, което е по-малко от Android топ моделите на пазара в момента. Размерите и външния вид ще се харесат със сигурност на дамите, които предпочитат по-компактни размери и нямат нужда от големи екрани. Нека също така припомним, че и новия iPhone 5S разполага с 4-инчов екран, макар и там да е малко по-издължен. Като стана дума за екрани, този в G-Smart Roma R2 определено още един голям плюс за модела. Мнението ни се дължи на факта, че смартфона разполага с IPS матрица, за която многократно сме споменавали, че предоставя страхотни цветове ъгли на виждане. Докато при високия ценови клас такъв тип матрица е нещо нормално, то при бюджетните модели не е често срещано. Разделителната способност е 800x480 пиксела и въпреки че не е особено висока, благодарение на неголемия размер на екрана, се осигурява сравнително високо ниво на детайлност, от което няма да останете разочаровани. Roma R2 разполага с две камери, предна VGA за видеоразговори и задна с резолюция 5 мегапиксела, придружена от LED светкавица. Качеството на заснетите снимки не е впечатляващо, но съвсем не е лошо, а и модела няма кой знае какви амбиции, като се има предвид ценовия клас, който е разположен. За хардуерната производителност се грижи двоядрен MediaTek 6572 процесор, който бе представен през това лято и е по-икономичен спрямо предишното поколение, като максималната му работна честота е 1,2 ГГц. Спрямо Rio R1, при новия Roma R2, G-Smart са удвоили оперативната RAM памет, като сега обема и възлиза на 1 ГБ, което ще спомогне за по-плавна работа на операционната система, особено при мултитаскинг. Ние тествахме хардуерната производителност на Roma R2 като връзка към класациите ни за бързина и 3D производителност, където са включени резултатите на смартфона, можете да намерите по това видео. В момента тестваме Roma R2 и за нашата класация за издържливост на батерията, така че скоро можете да очаквате резултатите качени. Като заключение можем да кажем, че G-Smart Roma R2 е един добре балансиран смартфон, който разполага с високо качествен екран, приятен външен вид и леко тегло. Камерата не заснема най-детайлните изображения и процесорът му не е от най-бързите, но за сметка на това цената на смартфона е 279 лева. Можете да го закупите от нашия онлайн магазин Smartphone.bg. Ако имате някакви въпроси, можете да ни се обадите или да ни пишете било то на имейла ни, в чата ни или във Facebook страницата ни.